Здравейте! Започна битката за нов главен прокурор. Висшият съдебен съвет откри процедурата по смяна на Сотир Цацаров, чийто мандат изтича през януари до година. В 4 поредни заседания се очаква да станат ясни номинираните за поста обвинител номер 1. Днешното заседание на ВСС беше предшествано от протест на 10 души, които искат следващия обвинител номер 1 да е независим от политически и икономически интереси. Следващият главен прокурор ще бъде избран на 24 октомври, 2 месеца и половина преди края на мандата на Цацаров. Наследникът му трябва да получи поне 17 от 25-те гласа на членовете на Висшия съдебен съвет. Под решението трябва да сложи подписа си и президент. Започва всичко коса. Политологът и член на стратегическия съвет на държавния глава, професор Александър Маринов е при нас. Добре дошли, професоре. Здравейте. Защо избора на главен прокурор у нас винаги е политическа битка? Споменах за протеста на хората, които се бяха събрали. Представете ли си, ние протестираме, защото искаме независим главен прокурор. Всъщност протестираме, не знам, или шестваме, или просто се изказваме на висок глас, за да е независим. Ами, има една базисна или да я наречем институционална причина, която засяга цялата съдебна система. Такъв е модела на съдебната система и по-точно на излъчване на нейните ръководни органи и лица, че са зависими от политиците. А по принцип не може да има независима власт. Всяка власт трябва да бъде в някакъв смисъл контролирана, иначе независима власт е лоша. Иначе, според мен, по-важно е не да се търсят някакви абсолютни гаранции за формална или институционална независимост, а да се приложи една прозрачна процедура, да има ясни аргументи и да бъде направена обективна, безпристрастна преценка на достоинствата и недостатъците. Да, това е пожелателния план. В този, който обаче реално видяхме, че се получава, се стига до разпространяване на записи след избор на главен прокурор, в който чуваме, ти сам си го избра и всякакви подобни изрази. И затова някой казва, че очевидно избора на главен прокурор е един голям залог. Залог за оцеляване на политическите партии, така залог за какво още? Ами, щях да продължа с по-важната част от отговора на въпроса ви. Защо това се превръща в политическа битка? Ами защото, вероятно, голяма част от политиците много се плашат от тази фигура. И вероятно има причини да се плашат. Значи, вероятно, една голяма част от политическата класа, както казва народа, не е чист косама, не се и много чисти делата. И тя се притеснява, че един независим или по-точно зависим само от закона главен прокурор, може да извади много неприятни неща. И дай Боже това време да дойде. Аз лично се надявам. Всички се надяваме. Дали има толкова смели хора останали обаче в съдебната система? Ние виждаме в момента как действа Цацаров. Между другото, в края на мандата му определено можем да кажем, че той е един много смел човек. Разбира се, че има такава тенденция. Да. Разбира се, би могло да бъде още по-смело. Би могло още по-смело. Да, още по-смело. Да, имам предвид, високите, най-високите етажи на властите. Този път стигнаха до тях. Така, имаше някакви известни проверки. Става въпрос за къщите, за гости. Чакаме още да разберем се какви са резултатите от проверките, но все пак поне посмяха да проверят някаква част от управляващия елит, което пък не е малко. Е, вярна съставка. Обикновено това се случва след като избухне публичен, най-често медиен скандал. И тогава вече няма как да не направиш проверка. Длъжен си. Друга може политическа... да е проформа, за съжаление. Друга политическа битка, за съжаление, се оказа и избора на боен самолет за българската армия. От едната страна останаха разделени президента, чиято позиция обаче наблюдаваме, че в последствие почна да се смекчава, и Министерския съвет в неговата цялост, тъй като все пак те взимат като цяло решението за закупуването на новия самолет. Можем ли да кажем, че това политическо решение, което никой не оспорва, че е подобно, е станало също залог за оцеляването на правителството или поне за в бъдеще ще покаже дали то ще успее да изкара целия си мандат. Знаете, че има основания в такъв въпрос, тъй като ние винаги търсим някакви задкулисни игри, винаги търсим някой отвън да ни дава разрешението, от някой да ни управлява или пък някой да взима решение в една или друга посока.
Аз не разбирам от самолети и затова ще се въздържа да коментирам множеството информация или становища, които излизат. Общото впечатлението е, че си купуваме нещо, което не е съвсем добре окомплектовано. Тоест, не би трябвало да струва толкова много пари за това, което получаваме. Но това ще си кажа думата специалистите. Иначе е ясно, че има силен политически контекст. Той беше непрекъснато внушаван, че едва ли не това е някакъв съдбоносен геополитически избор. Аз смятам, че... Разбира се, това е моето мнение на лаик. Аз смятам, че България няма нужда от такива самолети. От тази гледна точка грипените вършиха много добра работа за Air Policing. Защото ние не сме в състояние. Къде ще воюваме с тези самолети, че да имаме нужда от пълноценни бойни самолети? Стана ясно, че така или иначе трябва да си платим. Все пак НАТО ни пази, ние трябва да редовно да превеждаме пари за това и в крайна сметка да изпълняваме задълженията си, да стигнат разходите до 2%. Разбира се, е така въпрос. За това подходих защо политическата част. Да, защо ги харчим? За какво ги харчим по-точно? Е, такива са условията. А, така или иначе да ги похарчим, съжалявам. Забравих да го изключим. Така или иначе харчим пари. Въпросът е за какво ги харчим. А иначе, разбира се, в въпроса ви има солидна доза истина. Създава се впечатлението, че това е някакъв политически жест. Българските политици обичат да правят такива политически жестове навън, където те виждат гаранция за своето политическо просъществуване. И това нещо е обяснимо в момента, защо се случва. Има български политици, които се опасяват, че липсата на такава подкрепа или доброжелателност от факторите, които смятат за силни, ще съкратят политическия им живот. Кои са тези политици? Кой се притеснява от това, че ако не бъде достатъчно? Тези, които са на власт. Е, така ще кажете, ще обобщите. Цялата управляваща коалиция, тъй като тя е една широка и една по-тясна част. Еми, министър-председателя е много чувствителен на тази тема. Това е ясно. Можем ли да кажем обаче, че и малката коалиция е доста зависима от този избор, имайки предвид, че Красимир Каракачанов все пак е министър на отбраната, който ще сложи лично подписа си под този договор и вече го е сложил. Разбира се, всички са зависими в някаква степен, всеки си прави сметката. За съжаление, някакси не се състоя една сериозна дискусия, професионална, ако щете дори политическа. По въпроса за по-общата рамка на нашата сигурност. Тъй като разбирате, че да купим или да не купим 8 самолета, изключвам аргумента, който изтъкнахте, че трябва да си плащаме. Е, той е доста сериозен. Но иначе харчат се пари, не малко пари. Въпросът е какво получаваме, какви способности имаме и най-вече кой носи отговорност за това, че не ги получаваме. Иначе, разбира се, сигурността изисква инвестиции. Но лично аз смятам, че наред с големите проекти за закупуване на техника, би могло или би трябвало дори да се направи много повече за хората. Защото в край на краища всяка техника я управляват хора. Майто прави се за хората. Не виждате ли премиера? Всеки ден е някъде и открива нещо. Аз говорих за специално за армията. Специално за армията, да. Еми там... Господин Каракачанов се опитва да вдигне заплатите. Старае се, не като да не се старае. Но да разширим малко темата и да видим дали ще успее да оцелее коалицията като такава. Вече говорим за това, че очевидно международните условия ги има. Тоест, изпълнена една част от задачите. Не. Не ли? Не. Изпълнен е един ритуален танц. Един реверанс към един от важните международни фактори. Тоест, вие казвате, че има и друг, който би могъл да не остане. Разбира се, виждате, в Европа доста сериозно се променят нещата. Идва нова смяна, така да се каже. Аз лично се съмнявам, че новата смяна ще бъде така чувствителна на прегръдки, целувки, ще бъде склонна на такива топли, почти махленски битови отношения. И в този смисъл, досегашният модел на извоюване на благосклонността на външните фактори няма да работи, според мен. И това е източник на напрежение. Разместени са пластовете. Виждате какво се случва. Не знам, впрочем, очакваме да видим как ще мине гласуването на председателя на Еврокомисията, но при всяко положение
има доста сериозни размествания. Това не може да не се отрази и в България. Има размествания в балансите на съотношението на влиянието на големите европейски държави и така нататък. Виждаме го това. Виждаме, че Германия отстъпва в някаква степен за сметка на Франция. По тази тема ще говорим след малко в предаването. Да. Но да се върнем на българските си истории, свързани с малката коалиция по-скоро. Защото при малко казахте, кой ще носи отговорност. Отговорност носи този, който поставя подпис. Съси така, че от тази гледна точка Каракачанов очевидно ще носи отговорност за това, което се случва с самолетите. Ще успеят ли обаче трите партии да се разберат помежду си и да останат заедно, така че да гарантират едно стабилно управление следващите още 2 години? Ако изходим от факта, че ето вече са изпълнили основните условия, държат се добре на международната сцена, в Европа много-много не ни интересува какво става за сега. Ами вижте, те са в такова състояние, че от една страна могат да изкарат 2 години, могат да не изкарат и 2 дни. Такива непрекъснати конвулсии, нали, кризи, те могат да приключат всеки момент, въпреки че страшно не им се иска да пуснат властта. Пак ли зависи от Волен Сидеров? Пак ли той ще бъде човека, който ще реши колко още ще просъществува коалицията в този формат? Според мен всеки от тримата е достатъчно токсичен елемент сам по себе си. Сега в момента Волен Сидеров е на топа, нали? Той е на вълната, така той да се каже. Той е изключение от другите две партии. Той е прецакане, като председател. Да. Той е прецакане от останалите двама, но след като го прецакаха него, сега ще почнат да се цакат според мен помежду си. Разбира се, тук трябва да има предвид едно друго обстоятелство. Значи българската конституция, която иначе аз дълбоко уважавам, но практиката, нейното приложение показва, че ако в парламента има 121 души, които искат да останат вътре, нищо не може да ги мръдне оттам, освен ако нещо не се случи извън парламента. Така че, каквито и размествания, сътресения да съществуват в коалицията и в партиите, важни са тези 121 гласа, които крепят кворума и правителството. Такъв винаги ще се намери. По различни причини. Поне до определен момент. Във всеки случай няма да бъде решаващо в този смисъл. Но тук има едно друго обстоятелство. Освен, че трябва да поддържа някакво парламентарно присъствие и мнозинство, тази коалиция, така се оказва, трябва да управлява. Т.е. трябва да работят нейните представители на различните равнища на властта те заедно. Те работят ли? Ами, те след като не си говорят, не знам как работят. Всеки работи сам за себе си, нали? Както се казва в знаменития филм на Луи де Финес. Един за всички, всеки за себе си. Така че това няма как да не се отрази на ефективността на управлението, като на правителството, което без това е много ниска. Вие виждате, че вече някои от типичните средства от арсенала на управлението ги няма. Няма ги вече тези така публични заседания на Министерския съвет с монолозите на Бойко Борисов и така нататък. Той явно там пред тях не иска да говори. Може би не смята, че достатъчно подходяща аудиторията. Време, защото споменахте, вижте какво се казва в анализа на законодателната дейност за първите 2 години от мандата на този парламент. Той е направен от Националния център за парламентарни изследвания. Казва, че парламента приема законови промени без сериозна обосновка, като най-често липсва оценка за резултатите и разходите, а гражданите изобщо не са информирани. Казват още, че близо 90% от законопроектите не съдържат позоваване на изследвания и научна експертиза. Това са това данните, е несъмнено, които... и вярно. Може да мога да продължа с още, че се позовават повечето случаи на изисквания на Европейския съюз, както и на неефективност. И в 95% близо от законопроектите няма посочена информация за проведени обществени обсъждания преди промените. Не само нарушава се или се заобикаля изискване на закона за нормативните актове, да има оценка на въздействието. Така, че... може ли да има подобни доклади и в крайна сметка да не се отчете това като някакво нарушение на парламентаризма? Както виждате, да може. Потърси... Дали бива е друг въпрос. А, дали бива? Ами, въобще не ги интересува. Това е целия... Драмата на българското управление... Как да не ги интересува? Нали има някаква опозиция? Тя се върна в парламента май. Мисля, че БСП се върнаха в парламента. Така че би трябвало да следят за тези неща. Ще оцелее ли БСП, професор Маринов? Особено без субсидия или с субсидия от 1 лев? Ако оцеляването на БСП зависи от субсидията, тежко и горко. Ако една партия, за да оцелее, зависи само от субсидиите на държавата,
Значи сме свидетели на едно пълно израждане на смисъла на политиката. Аз между другото няколко пъти поставих този въпрос, че на субсидиите трябва да се гледа и по друг начин. Не може политиката да се превърне в платена любов, с извинение. Не може това да е почасов труд. Нали, все пак има идеи, нали, има активизъм, нали, има доброволчество. Нали, има... Къде е това? По света. А по света, добре. А защо у нас рамките? Всичко трябва да се плаща? Знам. Защо трябва партиите да бъдат част от пазарната економика? Защото, и защото иначе никой няма да ги подкрепи. Вие знаете много добре, когато няма идеологии, какво точно трябва да подкрепиш? Значи, наистина политиката се изродила. Сега, дали ще оцелее БСП? БСП оцелява толкова много десетилетия. Е, сега ще се справи. Ще намери нови спонсори. Имам преди, че по-голяма част от предходните все пак бяха отстранени. Какво да ви кажа? Според мен проблема на БСП е друг, не е в спонсорството. Вие споменахте преди малко, че няма идеология, няма идеи дори, не. Айде, идеология е много, много голяма претенция. Хем ще оцелее, хем казвате, че няма идеи, за идеология да не говорим. И те оцеляват, вижте. А и спонсори си няма. Те оцеляват. Ще се намерят спонсори. Ще се намерят. Защото, вижте, в политиката, независимо кой управлява, кой е в опозиция, има кръговрат. Всяко нещо има край. ГЕРБ няма да управлява до края на света. Имаш един хубав виц по тази тема. Така че някой по-предвидлив или някой, който е много засегнат от ГЕРБ, защо да не спонсорира БСП? Ще спонсорира, но не е в това въпрос. Въпросът е за какво се спонсорира, какво предлага БСП. Не само БСП, всички останали партии. Въобще, как възприемат своето задължение към обществото? Те веднага ще ви кажат визия за България, визия за Европа. Еми, не съм много впечатлен. Визия за България беше много добра идея, инициатива, която не беше доведена до край. Беше така превърната в един пропаганден инструмент и нищо повече. А можеше да бъде нещо много по-добро. Вижте, ще ви дам един пример. Споменахте за анализа на 2-годишната законодателна дейност. Погледнете изпълнителната власт. Това правителство управлява 2 години. Няма един ред отчет за изпълнението на неговата програма. Нито пред парламента, нито пред обществото. Те се събират, правят, особено сега, когато коалиционните споразумения са почти на ръба, отново се събират и отново си говорят, така че съвсем скоро вероятно ще видим какво са изпълнили и какво не. Аз мога да ви кажа. Аз си правя този труд, правя този анализ. И много малко са изпълнили, а за другото, което твърдят, може да се твърди, че са изпълнили, може да се спори. Сега ще ви дам един пример. Ако вземете основната цел на записана в правителствената програма, тя състои от 7 различни неща. Едно от тях е, един от елементите на целта на 4-годишния мандат е сила на предприемаческия дух. Хайде, кажете ми, вие сте колега, наясно сте, как да измерите силата на предприемаческия дух? Използвате някакви средства? Има много колеги ваши политолози, които работят там, могат да разработят... За духоловство? Да, вероятно могат. Има и във филм Ловци на духове. Не знаете, колкото пари ти дадат за колкото теории, толкова ще измислиш, така че и методологията по същия начин. Само кажете, че нещо трябва да се мери и затова се плаща. Това в кръга на шегата, обаче сега малко по-сериозно към финал на разговора сме. Професор Маринов, стратегическия съвет към президента, на който вие сте член, скоро трябва да избере своя председател. Вие ще се съгласите ли? Не? Съвета не избира своя председател. Председателят се определя от президента, разбира се, да. Вие бихте ли се съгласил, ако президента ви предложи? Това е хипотеза. По принцип, редно е, такава е практиката на президентските съвети. Те се оглавяват от секретар или съветник на президента. Има логика в това, тъй като член на администрацията извършва тази оперативна ръководна дейност. Това е формално съображение, разбира се. За мен това не е важно. Аз лично смятам, че съветът е едно важно начинание. Той трябва да свърши своята работа и според мен ще свърши добре. И то ще се забележи. Не виждаме никакви резултати обаче. Не още виждаме не е никакви време. Предложения. Други е въпрос е обаче, че така коментарите, които правите, всеки си задава въпроса. Добре, да кога президента най-после ще каже, ще прави ли партия от тези хора, неговите съветници, или не? Само ще критикуват и ще стоят отстрани да размахват с пръст. Ние не сме се събрали да правим партия в никакъв случай. Аз поне лично не съм отишъл там да правя партия или да участвам в правенето на партия. Не и само да критикуваме, напротив, разбира се, че не трябва само да критикуваме, трябва да предложим нещо. Той е в процес на
разработване, живот и здраве, няма да мине много време и ще бъде представено на най-важната част. Дайте срок. Кога? Срок. Човек ги вече прави, не може да каже за колко време точно ще стане. Работите безвъзмездно обаче. Защото преди малко си говорихме за това, че колкото пари имаш, толкова и теория ще измислят, толкова и методологии за измерване на успеха. От тази гледна точка мотивирани ли са вашите колеги? Представете ли си просто, да, престижно работиш, съветник си на президента, но никой не ти плаща за това. Мотивирани ли са вашите колеги за това? Не всичко се прави срещу пари. Не мога да кажа, не съм забелязал знаци да са демотивирани, защото не получават пари. Така че не знам, ако някой пък смята, че това е неприемливо или представлява недооценяване на труда му, никой не е на сила там. Надяваме се обаче скоро да има резултати от вашите тези. Ще има скоро. За да не ви питаме само защо размахвате пръса, не показвате нищо черно на бяло. И това, което вие предлагате. Скоро, на есен. На есен е добра формулировка, да. Добре, ще очакваме и ще следим. Благодаря ви много, професор Александър Маринов, на гости в студиото. Мигрантите излязоха на бунт в Париж. Какво се случва в един от основните европейски градове след минути по темата?